И здравейте хора! Моето първо видео на Bedwars, мисля, че така се каже, че също вие на така Bedwars, е с Иво Пиво. Искам да се абонирате за мен в канала, още от сега. Тъй като е първо видео, моля ви се абонирате се при мен. Той има първа част на Bedwars, сега аз правя втора част и почвам. Хора, спечелихме. What did he say? Още не сме почнали, спечелихме, но почнахме. Бъгва ми, брат. Тази карта, между другото, за първи път я играя. Имаш ли гол? Може ли го? Ами, добре. Ето. Аз трябва да събера. Имаш и 10 айрон. Чакай, че 10 айрон. Изхъби го. 10 айрон. Нищо. Аре, отивам се бия. Аз вече започнах. Такова. Но то при нас няма никой. Има. Май. Не, това ако са червените, значи няма ги. Нищо, ние може да вземем айрон там, защото ще имаме така двоен айрон. Аз ще се наблюдавам за зелените да не дойдат. Just in case. Май падна. Аз не. А не? Не, значи някой друг е паднал. Добре, аз отивам да взема... О, зелените също са там. Аз отивам да атакувам Грей. Сивите. Добре, трябва да си взема кирка. Не можех. Така, взема едно TNT. Ела към зелените. Сложих едното. Атка. Браво! Давай да тръгваме. Браво е! Е убит. Само и пак. Не! You stupid. Някаква. Към нас. Какво правим сега, работите? Да, само че... Маля то! Добре, успях. Сега трябва да бягам. Що, какво направи? Убих един. Ме убиха. Розовите идват за нас. Not helpful, bro. Not helpful. Пак. Казвам. Ще такова... Ще пуска TNT. Споко. Само ми трябва един меч и къв айрон меч, съм готов. Имаш и лък. Сега си правя се. Трябва да ми стрели. Пуса TNT. Пада. Айде! Браво. не, Идва и добре. неговия приятел. Добре, ще се справим. Там се справихме с това. Идва. Просто... Топ. Няма го целя, той сам ще го пъше. Ако искаш ми дай лъка, аз съм добър с лък. Не, ще отнесе ще да. Добре. Нищо. Пича. На какви наркотици? Кой не го е взел, бе? И аз не знам, не видях. Миналата игра не се получи. На време се почва на... Така, добре. Давай всякакви... Почваме сега на... до нас са сините.
светосините, после розовите. Ма То светлосините не са... само розови. Добре, аз го избутах с мене. Идват. Идвам и аз. О, не мога избутам. Да, те брат ни влизат трима. Диня го убих и той ме уби мене. И То, така и не тази искаш ли става да- много добре, Да. ама почваме Сега, нова дай свят. Се надяваме, че поне няма да загубим още в началото. Но да. Аз тази карта вече съм я играл. Зелените не ги няма, жълтите също ги няма, значи трябва само напред. Да, хелпфул. Ти сините нещо са се опитали да направят. Ние сме го щупили. Да, бе. Да. Добре, сега буквално трябва само да ги убием. Аз сме готови за атака. Си я стой тук и седва. Не мога. Бият ни. Къде? Браво! Убихме ги, обаче нямаме легло. Дай така да подлъжим, че ако някой идва. Идват, Мишо. Не знам какво правя. Идвай бързо, да ми помагаш. Хора, в тази част не успяхме да направим много неща. Надяваме се в трета част, която може би ще е при него да стане. Или поне да спечелим първо място, се надяваме. И мерси, че гледахте това видео. Ако ви хареса, лайкнете това видео, subscribe за мен и неговия канал. И мерси. И нещо да кажеш, имаш? Абонирайте се и гледайте и двете клипчета. Може да са хубави, ама са правени с любов.